Добро утро, брати и сестри. Тази песен детска ни, предполагам, ни събуди и ни разсъни. Ако все още някой не се е събудил, искам да ви кажа, че тази сутрин ще си говорим за пари. Предполагам, че всички сте будни. Не само, че ще си говорим на тази странна тема, не толкова чиста като че ли, ами и ще хванем един от най-заплетените пасажи по тази тема, да го разгледаме. Божието Слово е много красиво, особено тогава, когато вземем някои текстове, които не ни говорят толкова директно, както са притчите. Има много текстове, които наистина прочиташ ги и веднага ти става ясно за какво става въпрос. Има други, в които трябва да отвориш дебелите буквари и да видиш какво са казвали различните богослови, да си разчешим мозъците и да извадим някаква поука за нас. И това ще се опитаме да направим тази сутрин. Ще разгледаме притчата за нечестивия управител. Много въпроси се появяват, когато го четем. И ще прочетем от Лука 16 глава от 1 до 13 стихове. Може да се изправите, който искам. Лука 16 глава от 1 до 13 стихове. Каза още на учениците си. Един богаташ имаше настойник, когато наклеветиха пред него, че разпилявал имота му. И той го повика и му каза: какво е това, което слушам за тебе? Дай сметка за настойничеството си, защото не можеш вече да бъдеш настойник. Тогава настойникът си каза: господарят ми отнема от мене настойничеството. Какво да правя? Нямам сила да копая, а да прося не е срам. Сетих се какво да направя, за да ме приемат в къщите си, когато бъда отстранен от настойничеството си. И така, като повика всеки от длъжниците на господаря си, каза на първия: колко дължиш на господаря ми? А той отвърна: 100 мери елей. И му каза: вземи разписките си, седни бързо и пиши 50. После каза на друг: а ти колко дължиш? И той отвърна: 100 мери жито. Каза му: вземи разписката си и пиши 80. И господарят му похвали неправедния настойник за това, че е постъпил остроумно, защото синовете на този век са по-остроумни спрямо своето поколение от синовете на светлината. И аз ви казвам, спечелете си приятели посредством неправедното богатство и когато се привърши, да ви приемат в вечните жилища. Верният в най-малкото и в многото е верен, а неверният в най-малкото и в многото е неверен. И така, ако в неправедното богатство не бяхте верни, кой ще ви повери истинското богатство? И ако в чуждото не бяхте верни, кой ще ви даде вашето? Никой служител не може да служи на двама господари, защото или ще намрази единия и ще обикне другия, или ще се превърже към единия, а другия ще презре. Не можете да служите на Бога и на мамона. Нека да се помолим. Може да вземете местата си. Всемогъщи Господи, идваме при Тебе и просим мъдрост, просим тълкование, просим сърца, които са меки към Тебе и сърца, които искат да горят за Твоето царство, Господи. Молим Те, наистина, да ни даваш прозрение, така че да знаем как да бъдем верни Твои служители в този свят. Благослови всеки един от нас тук и ни говори през това време и ни използвай. В името на Исус Христос се моля. Амин. Нека да дадем малко контекст на историята. Исус говори на учениците си, обаче разбираме от текста, че и фарисеите са слушали наоколо. Исус разказва истории на учениците, които са все свързани с пари. Няколко истории подред им разказва за блудния сина с пари, за предната история, следващата история е за богаташа и за Лазар. И така се създава едно напрежение в фарисеите, защото те са били богати хора, защото те са разполагали с средства,
Йерусалим е бил като днес на Швейцария, едно сигурно място, където хората да си сложат средствата, да направят банки. И тези фарисеи, те са управлявали тези имоти, са били натрупали богатство и виждат как Исус говори история след история за пари, почва да потропват и да сказват, дали няма да каже нещо и за нас. Виждат как се събира с данъчните инспектори, а пък те също трябва да си плащат данъците и това ги изнервя и надават едно ухо да чуят какво ще каже за тях. Нека да видим, понеже са няколко истории свързани с пари, какво казва накратко предната история и какво казва следващата история. Предната история за блудния син. Там отново четем за разпиляване на богатство. Един млад човек поиска преждевременно да получи настойничеството си и понеже беше млад, неопитен, не знаеше много какво да прави с него и го използваше за първите неща, които излизат пред него. Използваше ги по неразумен начин и те бързо приключиха. Интересното е, че когато приключиха средствата му, точно тогава настъпи глад. Не можеше ли кризата да настъпи по-рано, когато му приключиха средствата и той трябваше да изпита много, да преживее много страдания. Но важното е, че той осъзна, че трябва да потърси баща си и получи прошката. Получи прошката. Може би преживя много, но осъзна момента, че трябва да се покая. Превъртаме малко напред и следващата история, след тази, която четем, е за богаташа и бедния Лазар. Бедният Лазар се храни от това, което е останало от храната на кучетата. Целият е в рани. И отива в небето и повече не се казва, че е бедният Лазар. Просто само Лазар. Не само, че е там, не само, че вече не е беден, но и в рая. А този, който му е бил господар, като че ли е отсреща и между тях има бездна, има голямо разстояние. И богаташа, той не говори на Лазар, казва на Аврам, вижда Аврам, така, абе, Авраме, кажи на Лазар да ми донесе една капка вода, че ми е много, много жадно. И когато разбира, че това няма как да стане, той казва, добре, тогава отиди при братята ми, кажи им, защото аз не искам те да бъдат тук при мен, аз искам да бъдат при Лазар. Две истории за пари. И между всички тези истории за пари, има един стих, който говори за развода. Отново, странно, и си казваш, как така имаме няколко истории, свързани с богати хора, с бедни хора, и изведнъж само един единствен стих в нищото, който ни говори за развода. Може би, защото много често проблемите в семейството идват от проблеми, свързани с финансите, и трябва да го имаме предвид. Така че, ние всички също, които сме семейни, нека да слушаме внимателно какво има да ни казва този текст, за да избегнем някои проблеми. Връщаме се върху нашата история вече. Видяхме какво се случва наоколо. Нека да се опитаме да я преразкажем с съвременни думи, с истории от наши дни. Имаме един управител на имот. И той най-вероятно е бил образован, най-вероятно се е кандидатствал и са го харесали, т.е. имало някакви умения за да бъде назначен за управител. Знаем дори в Библията на други места, Йосиф беше назначен по подобен начин за управител, защото беше изпъкнал със способностите, които имаше. И този управител най-вероятно е показал нещо за да бъде назначен. Известно време е бил и може би се е справил добре с работата си, като човек, който ръководи дейностите на богатия си началник. Какъв е бил имота? Най-вероятно са разполагали с много земи. С много земи и са ги давали на арендатори. И тези арендатори са обработвали земите и са плащали рента на собственика. Когато работиш на такова високо място, на такава висока позиция, може би много хора ти завиждат и клеветите лесно идват. Той беше набеден, че е разпилявал имотите. Не знаем, може наистина да ги е разпилявал. Много е вероятно, защото това е част и от нашата
грешна природа. Ние много често неразумно използваме това, което ни е дадено. И по новините, като четем в наши дни, много често излизат съобщения как, примерно, кмета на еди си кой град си е купил най-новата кола с всички екстри и го питат, нали, защо е, той казва, ми, защото ми трябва да е с най-новата. Може би сте чували истории как в различни организации правят много големи банкети или използват много големи разходи за командировки и така нататък. Не се използват разумно средствата. Правило е нещо, което е било нередно и това е стигнало до ушите на собственика. Интересното е, че собственика не прави разследване. В принцип, това е било по-логичното. Но... И другото интересно е, че управителят не се защитава. Ако беше невинен, най-вероятно ще да предяви някакви претенции, а той веднага насочва вниманието си за какво се случва от тук нататък. И естественото последствие е, че настъпва уволнение. Той е прегрешил и трябва да бъде освободен. Но за разлика от наши дни, когато повечето случаи, когато си на такава голяма, висока позиция и ръководиш, разполагаш с много средства, в една голяма корпорация ще ти каже, че те освобождават охраната, ще те изведе до изхода, най-много да ти дадат едно кашонче, да си събереш снимки и други лични вещи, които имаш от бюрото, защото ги е страх, че можеш да откраднеш нещо, било то информация или средства. Но собственикът не прави това. Не прави това директно освобождаване, му дава някакво време, в което да изготви отчет. Какво е свършил, как е управлявал средствата и как... на къде са вървят нещата към този момент. Това дава някакво време на управителя. Помнете това за времето, защото ще ни е полезно по-нататък. В това време, с което разполага за да изготви отчета, управителя осмисля кризата, в която е попаднал, житейската криза, в която е попаднал. Кой не е губил работа? Това е нещо, което може да се случи на всеки един от нас. Да загубиш работата си и то в труден момент. Той не само, че е пилел стопанството, това, което не е управлявал добре стопанството, но най-вероятно и собствените си финанси не ги е управлявал добре, защото най-вероятно няма никакви спестявания, понеже веднага се появяват много големи страхове. Оставам без работа, оставам на улицата. Може би не е управлявал добре и личните си финанси. Той губи и репутацията си, защото той е бил на много високо ниво и се оказва, че не се е справил добре. Не само, че не се е справил добре, ами има много лоши, много лоши резултати. Той повече не може да се върне на друго място да върши същата работа. И ще падне много ниско в стълбицата, където и да отиде. Дори в тези времена вариантите пред него са да копае или да проси. Ама като си работил зад бюро няколко години, не можеш да копаеш след това. Нито пък сърцето ти има място да просиш, защото гордостта също е на лице и е много голяма. И в това време на размисъл, което може да се появят много мисли, или може да се депресира, може да... да търси съвет от други хора, той измисля план. Той измисля план, който е креативен, който е много хитър. Интересното е, че той не се моли, нали, не търси съвет от други хора и си казваме, нали, не е ли по-християнско, не е ли по-библейско, той пасаж да ни каже, че като паднеш такава житейска криза, загубил си работа, обвинявата, ами моли се, пусти, търси съвети от други хора. Не, ни казва такова. Даже ни казва, че той постъпва по съвсем, нали, както ни му казваме, светски начин. Той търси връзки и се опитва да си спечели приятели. Какво прави? Той привиква двама от длъжниците на стопанина, които май също не са били добри стопани като него. Май също не са се справили добре в финансите, защото се оказва, че са имали огромен дълг. Единият е дължал 100 мери елей, което се равнява на 2200 литра. Това масло е извлечено от 500 дръвчета. И
50-те мери, които му се опрощават, различни учени са изчислявали колко би излизало днес. Да кажем, от всичкото, което прочетох, най-средната сума е средната заплата за 2 години. Тоест, стопанина опрощава средната заплата за 2 години. Отворих статистиката, в България се казва, че в момента средната заплата е около 2000 лева. 24 месеца, 2 години, 48 000 лева. Значи 50 000 лева поне е опростил стопанина за него. А на другия е дължал 100 мери жито и на него му опрощава 20. Казват, че 20 мери жито се равнявало на 50 мери елей. Тоест еднаква сума опрощава и на двамата. Доста щедра постъпка. Той можел да извърши това, защото все още не е бил уволнен. Той е разполагал с всички пълномощни като управител, можел да се разпише и след това никой не може да върне нещата назад. Дори богаташа след това нали, не може да се излага и да каза, аз вече нали, съм ви опростил дълговете, върнете ми парите обратно. Опитват се да измислят коментаторите защо е опростил точно такава сума, защо е опростил тези пари, защо е измислил този план. Една версия е, че той е опростил собствената си комисионна. Не може да се докаже това, пък и надали чак така висока комисионна е взимал. Друга представа е, че може би е опростил лихвите, които са натрупани като задължение. Възможно е, не можем да кажем, лихвите сигурно са били големи, както и в наши дни. Друго е, че може би е опростил несъбираемите вземания. Тези, които сте по-навътре в финансите, в банкирното, знаете, че има средства, които никой няма да бъдат върнати. И затова е по-разумно да кажеш, окей, колко можеш да върнеш и това, което можеш да върнеш, го прибираш като свежи пари в организацията. И може стопанина да е бил доволен от това, че е получил някакви свежи пари в организацията си. Може да е намалил рентата. Както казахме, най-вероятно те са обработвали земя и са плащали рента и този елей и това зърно всъщност са били рента, която не е била изплатена във времето. Може да е намалена тя. При всички положения, каквото и да е решението, той е проявил работна хитрост. Той е проявил някаква креативност, отворил книгите, видял и мислил какво може да направи и е намерил някакво интересно решение. Още по-странното е, че стопанинът, който, собственикът, който губи пари, и то не малко пари, от единия 50 000 и от другия 100 000 лева губи, и отива и го похвалва. Каза, ей, браво! Нали, ако някой от вас ви вземе 100 000 лева, и ще отидете ли да му стиснете ръката и да кажете, браво, бе, ти много хубаво постъпи. Не. Но всъщност той не го хвали за това, че е загубил пари. Не го хвали за това, че скришно е подписал тези договори от него. Но го хвали за това, че е прозорлив. Всъщност това искаме да разгледаме повече днес, тази сутрин. Похвалата е, че неразумният стопанин всъщност е много разумен и е погледнал напред във времето. Притчите имат едно послание, което е изразено по образен начин. И тук това ни се казва, че той е похвален за прозорливостта си. Думата, която се използва е остроумен и в гръцкия текст това е същата дума, която Исус използва, когато изпраща 70-те ученици да разказват за Него. И им казва, вие сте изпратени като овце сред вълци и трябва да бъдете хитри като змиите. Израза, който е използван там, е израза, който е използван за остроумието на този управител. Тоест, ние, като християни, сме изпратени в този свят, който е нечестив, в който има много измами. Ние сме изпратени да свидетелстваме за Исус и ние трябва да бъдем хитри като змиите в начина по който общуваме, се обхождаме с другите. Казано, че синовете на този век са по-разумни в начина по който ръководят стопанството, отколкото синовете на светлината.
Какво е решението на ситуацията с този управител? Той е похвален за това, че е използвал богатството си, за да си спечели приятели. Ако ние сме насърчени да бъдем, да ходим сред този свят и да бъдем по този начин умни, ние реално сме насърчени да отиваме и с богатството, което е, с материалните блага, които са на този свят, да печелим хора за вечността. Защото тези хора ние ще ги видим един ден, когато отидем на небето. Начинът, по който използваме средствата си, ако това е направено така, че да печели души, това ще са ангели, които ние ще срещнем във вечността. И те там в небето ще ни благодарят. Ще ни посрещнат в жилищата си и ще ни благодарят. Не казвам, текста нищо не казва тук за спасението, как се спасяваме. По никакъв начин това текста не говори за спасението ни. Има много други места в Библията, които казват, че ние се спасяваме чрез вяра. Това, което ни се казва в текста, е, че ние можем да използваме земните си блага, така че да се спасяват другите. Един пример от литературата. Много от вас знаят историята на Виктор Юго и Жан Валжан от Клетниците. Когато този разбойник, бивш затворник, беше отседнал в манастира и беше при свещеника. Свещеника му показа скъпи вещи. И естествено това послужи за изкушение на Жан Валжан. След това той и открадна тези скъпи прибори, избяга, беше заловен. И когато го върнаха, когато имаше обвинение и така да се каже, дело срещу него, когато го показаха на свещеника, свещеника каза: а, тези аз му ги подарих. Ти даже знаеш, тук има два свещника, вземи ги и тях, що си ги забравил? Те също бяха част от подаръка. Свещеника проявява щедрост, упрощава дълговете, за да покаже благодат. Благодат, която след това кара Жан Валжан да се размисли и да промени начина си на живот. Ние можем да използваме средствата си, за да показваме благодат, за да може хората да се променят. Има една аналогия с точката и с линията. Какво виждаме ние? Ако гледаме само точката, ние имаме много ограничен мироглед. Ние виждаме само в това, което е пред нас. И когато виждаш само това, което е пред тебе в живота, ако ти разполагаш с някакви пари в джоба и ти отидеш в магазина и видиш нещо, ти виждаш само него и си казваш: а, това ми харесва, ще го купя. Но ако вместо точка гледаш една линия, линията на вечността, и тогава, когато живееш с тази перспектива и когато разполагаш с някакви средства, и пред теб се появят различни възможности за какво да ги използваш, ти можеш да ги използваш за вечността, за линията. И представете си, ако ги използваш за вечността, ако с парите си даваш пари за мисия, това мисионери да отиват на други места и да благовестват и да се спасяват, и един ден отидеш в рая и тези хора те прегърнат и ти благодарят. Вау! А ако си ги използвал за лична угода, тя минава. Ако си ги използвал само за удобствата си, тези неща преминават. И няма да чуеш, да видиш тази радост. Ако си давал пари за преводи на Библията на някакъв странен език, на някакво племе, представяш ли си да дойдат от някакво племе от Африка някакви хора и да ти кажат: е, благодаря ти, че даваше пари за превод на Библията, защото ние на моя език, защото ние повярвахме по този начин. Всеки ден имаме решения, взимаме решения за това как да управляваме средствата си. И сега малко пример от съвремието, само като аналогия. Нали се говори по новините много, че ще преминаваме към евро. И ще има определена дата, ние всички ще знаем предварително за това, кога ще се случи. Представете си хипотетична, измислена ситуация. Няма да бъде така. Не си мислете, че в момента ви казвам някакви новини. Няма да бъде така. Но ако кажат по новините,
че ще преминем към евро, обаче никога няма да ни кажат в кой ден ще е. Една сутрин ще се събудим и ще сме преминали към евро. Ти какво ще започнеш да правиш от утре, ако знаеш, че някой ден ще мине към евро и твоята валута, българските левове, повече никога няма да бъдат използвани? Ами ще започнеш от рано да се подготвяш и да преобразуваш левчетата си в евро, за да може тогава, когато изненадващо преминем към евро, ти да си подготвен и да имаш тази валута. Това, което се случва и в текста, и това, което сме насърчавани, ние да използваме тук земната си валута, за да можем да я преобразуваме, докато е време, в вечна стойност, за да не бъдем изненадани. Защото както стопанина, както управителя беше внезапно повикан, той не очакваше, той беше повикан изведнъж. Та ти как използваш това, с което разполагаш? Времето си, талантите си, средствата си. Ако си работник, как се държиш с колегите си? Как използваш времето си на работа? Дали това време е инвестирано така, че да носи стойност за вечността? Ако си собственик на бизнес, ако си ръководител, как се държиш с служителите си? Как ги наставляваш? Как се грижиш за тях? Инвестираш ли така, че тези хора един ден да бъдат спасени? Как се държим с съседи, с роднини? Как използваме времето си с тях? Преобразуваме ли го във време, което ще бъде прекарано след това с тях в вечността? Защото, нали помните, Богаташа и Лазар, историята Богаташа искаше да каже на другите, ама вече беше късно, вече не можеше да им съобщи. Насърчавани сме в Матей 6 глава от 19 до 21 стих. Не си събирайте съкровища на земята, където молеци и ръжда ги разяждат и където крадци подкопават и крадат. А си събирайте съкровища на небето, където молеци и ръжда ги разяждат и където крадци не подкопават, нито крадат. Защото където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Има два вида икономика. Едната е светската. Там нещата се решават чрез купуване и продаване. Там в центъра е егото. Там всеки гледа собствения си интерес и естествено, по естествен начин се получава така, че има лъжа, има измама, за да може всеки да постигне това, което иска. А има и друга икономика, която е Божия икономика. И тя се основава на даване и на получаване. Там има благодат, там има прошка. Светската икономика може да я наречем икономиката на Вавилон, Божията икономиката на Йерусалим. Светската ще има край. В един момент ще бъде сложен край и тя повече няма да бъде функционираща. Тази, която е Божията, тя ще остане завинаги. И когато управителят опрощава дълговете на тези длъжници, той намесва Божията икономика в светската икономика. Той показва благодат. И ние сме призовани в нашето ежедневие да търсим възможности да показваме благодат, да прощаваме. Това е неикономически изгодно, но реално това носи вечна стойност. Управителят избра взаимоотношенията. Той искаше да има добри взаимоотношения с хората и се възползва от властта, която имаше, от средствата, които бяха под него в контрол, за да може да има приятели за напред в времето. За контраст само, Юда, той също управляваше средства. Но той как ги използваше? Той крадеше и накрая той продаде Исус за пари. Той жертва взаимоотношенията. Той жертва вечността. Имаме два различни начина за управление на средствата. Един, който е краткосрочен, тук на земята, сега, в момента, това, което искам. И другия, който насочва към вечността, който инвестира в вечността. И не само приятели на небето, но ние можем да бъдем и приятели с Исус. В Йоан 15 глава четем: никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели,
ако вършите онова, което ви заповядвам. Ние сме верни, ако ние следваме Исус, ние сме Негови приятели. Продължаваме по-нататък в текста, има три съпоставения. Първото е верен в малкото. Ако си верен в малкото, ще бъдеш верен и в многото. Ако си неверен в малкото, ще бъдеш неверен и в многото. За да си го представите по-добре, представете си релсите на влака. Нали, знаете, особено на гарите, там където се разделят и вплитат и много коловози. В началото, когато се разделят коловозите, разликата е много малка. Но в времето те се раздалечава и след няколко километра може реално едната релса да те отведе в София, а другата да те отведе в Русе. Толкова голяма може да бъде разликата. В началото е малка, но с времето се увеличава. И т.е. ако ние в малкото сме неверни, каква е гаранцията, че когато имаме много, няма да се окаже, че сме се отклонили страшно много от там, където искаме да стигнем. И много лесно се правят компромиси с отчитане на данъци, с отчитане на командировки. Човек си казва, аз малко ще скрия, малко ще завиша. Знаете ли колко хотели и на други места компании предлагат да ти издадат по-голяма фактура от стойността, за да можеш да отчетоводиш и да плащаш след това по-малко данъци. Един вид да си увеличиш разходите, за да плащаш по-малко данъци. И си казваш, то няма кой знае какво. Малка измама. Обаче утре се появява по-голямо изкушение. И по-голямо изкушение. И ти свикваш. Силата на парите те е привлякла и ти си станал роб. Същото и с щедростта. Си казваш, аз когато имам повече средства, тогава ще давам. Аз сега, нали, толкова малко имам. Нали, айде по-нататък, като имам повече. Всъщност, щедростта не е важно колко даваш. Въпросът е какво е отношението на сърцето ти. Въпросът е дали искаш да даваш. Може да е съвсем малко, но това може да се окаже, че е много в Божите очи. Тоест, верният в малкото е верен и в многото. Следващото съпоставяне е неправедното срещу истинското богатство. Говорихме, че ние можем да използваме тук това богатство, което е на земята, което е част от светската економика. Тоест, то винаги ще бъде мръсно. Ти знаеш ли откъде шефът ти взима парите, за да ти плаща заплатата? Може и той да прави измами. Тук винаги ще е трудно на земята. Въпросът е, че ние използваме това богатство, за да можем да инвестираме в вечността. И знаете ли, четох една книга наскоро, която дълго време не исках да я чета. Въпреки, че имаше много високи рейтинги, много високи коментари. Тя е светска книга и се казва «Дай, за да вземеш». Нали, като си чуеш заглавието и като християни си казвам, не, аз така книга няма да чета, нали? Кой знае какви шмекери ще ме учат там да правя. Авторът се казва Адам Грант и всъщност заглавието е само за да привлече вниманието на читателите. В книгата автора разглежда три вида хора. Даващи, вземащи и неутрални. И той провежда редица изследвания, и статистически, и с интервюта по различни организации. И нали, на пръв поглед изглежда така, че вземащите са тези, които са успяващите в живота. Вземащите са тези, които, когато има някаква ситуация, те гледат да се възползват от нея, за да вземат лична изгода. Виждали сте на работа хора, които не може да ги накараш да извършат нищо повече от това, което те трябва да направят. Хора, които ако има нещо да се вземе, вземе някаква лична облага, ако може да се възползват от другите хора, те ще го направят веднага. Това са вземащите, които грабят. И на пръв поглед те са силните на деня, те са успяващите. Другите са един вид загубеняците. Нали? Те винаги се раздават. Нали? Той е, нали, будалата. Нали? Дето той винаги ще остане допълнително да работи, винаги ще свърши работата на другите, ще им помага. Един вид прецакания. И неутралните, тези, които те е танто за танто. Колкото ми дадеш, колкото ми помогнеш на мене, толкова ще помогна и аз. Нали? Да не се прецакат, няма да ти помогнат повече. Те ще поискат някаква услуга, обаче след това ще кажат,
това ще помогнат, но ако са ти помогнали, точно колкото са ти помогнали, точно толкова и ще искат от тебе след това ти да им помогнеш. И всъщност изследванията, които прави този автор, казва, че най-успелите на работното място са тези, които са даващите. Тези, които безрезервно дават. А той провеждал изследвания в редица компании. И каза, че по никакъв начин тези хора не са загубеняци и не са продавани. Тази книга е бестселър, страшно много хора четат. Ние имаме тук взаимоотношения на земята и сме изкушавани да постъпваме като тези, които са вземащите. Но всъщност, нека да остане в главата ни, че ние ако се раздаваме с труда си, с средствата си, ние никога няма да бъдем ощетени. Ние дори и чисто от светски погледнато, пак ще бъдем по-напред от другите. И другото съпоставяне, което ни е дадено, чуждото богатство и нашето богатство. Чуждото. Как така, нали, чуждо богатство? Нали, то не е ли наше? Всъщност всичко, което ние разполагаме тук на земята, то е Божие. То принадлежи на Господа. Нищо не е наше. Ние се раждаме без нищо и без нищо ще си отидем на този свят. В Първо летописи, 29 глава, 11 и 12 стихове четем. Твое, Господи, е величието и славата и великолепието и сиянието и славата, защото всичко е Твое, що е на небето и на земята. Твое е царството, Господи, и Ти си нависоко, като глава над всичко. Богатствата и славата са от Тебе, и Ти владееш над всичко. В Твоята ръка е могъществото и силата, и в Твоята ръка е да възвеличаваш и да укрепваш всички. Нищо тук не е наше. И когато даваме, дори когато сме щедри, проявяваме щедрост не от своето, ами от това, което е на Господа. Един пастир разказва как като е бил млад служител и при него идва един човек от църквата, който е богат, разполагал с много средства. И този богатия човек дава на пастора една сума пари, голяма сума пари и му казва: искам, когато в църквата дойде някакъв нуждаещ се човек, някакъв беден човек, ти да използваш този фонд, за да му даваш това, което има нужда. А след няколко месеца ще се видим, искам да ми разкажеш историите на хората, които си им помогнал. И така се случва. В църквата, естествено, идват нуждаещи се хора. И пастор взима от този фонд и им дава. Идва друг нуждаещ се с проблем, паднал в криза, пастор взима от този фонд и му дава. И разказва как след няколко месеца те се срещат отново, отиват на ресторант и богатия човек казва: разкажи ми на кого помогна. И пастора започна да му разказва: срещнах се с този човек, той, с такъв човек, той имаше еди си какъв проблем, му дадох еди си каква сума и това му реши проблема. Срещнах се с еди си какъв човек и му помогнах. И всеки път, когато разказва история, и лицето на богатия човек сияе от радост, от това, че чува как средствата са използвани за добро. И пастора казва: тя моята работа беше много лесна. Те парите не бяха мои, те бяха на богатия човек, аз само ги давах на хората, които имат нужда. И казва: един ден разбрах, пастор казва, един ден разбрах, че всъщност същото е и с нашите лични средства. Те не са наши. Те идват от Господа. Ние само можем да ги раздаваме и да проявяваме щедрост. Когато проявяваме щедрост, ние признаваме, че всичко принадлежи на Господа и Той ще се грижи за нашите нужди. Ако изглежда един вид, че ние се ощетяваме, давайки на нуждаещите се, всъщност Той, Господ, отново запълва резервуара. Накрая в пасажа ни се говори за напомнение се, че зад парите стои една сила, която е наречена Мамон. Никой не може, препратка към Матей 6 глава 24 стих, никой не може да слугува на двама господари, защото или ще намрази единия и ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Не можете да слугувате на Бога и на Мамона. Помнете, че зад парите има сила, която
се опитва да ни привлече към моментното, към сегашното, към това, което няма вечна стойност. И ние трябва да се противопоставяме, съзнателно да взимаме решение, да не се покоряваме, защото те парите съблазняват. И за да не съблазнят, за да не се стигне до да бъдем ние компрометирани, обвинявани, ние трябва съзнателно да взимаме решение да се доверяваме на Бога. Помнете, че парите са много добър слуга, но те са много лош господар. И това всъщност прави силата за тях. Мамон е много лош господар, но ние можем да ги използваме за много добри неща. И посланието, което ни казва този текст е: ти имаш ограничено време тук на земята, имаш някакви средства, които не са твои. Използвай ги, за да си спечелиш приятели. И ние можем да го правим навсякъде, на работно място, на дома, с роднини, в бизнеса, в който сме включени, в училище. Но има, можем да разгледаме, ако погледнем историята отново, има още един пласт и още една поука, която можем да си извлечем. Нека да се върнем на основните моменти в историята. Кои са героите? Имаме управител, който е обвинен. И след обвинението той се явява на съд. И от този съд има последствия. На кого ви прилича това? Аз и ти сме тук настойници. И ние сме обвинени. Ние сме извършили грях. Не само финансови, ние имаме и други грехове. И ние сме получили обвинение. И един ден ние ще се изправим на съд. Четем в 2 Коринтяни 5 глава 10 стих. Защото всички трябва да застанем открито пред Христовия съд, за да получим всеки според каквото е правил в тялото, било добро или зло. Управителя получи поканата да се яви за отчет спонтанно. Той не я очакваше. И имаше много кратко време да вземе решение. Аз и ти сме тук временно на тази земя. И това време за едни е по-късо, за други е по-дълго. Но ние в това време трябва да вземем съдбоносно решение, защото всеки един със сигурност ще бъде отправен на съд. Не знам къде си ти. Аз със себе си съм взел решение. Така че един ден аз знам, че аз ще бъда с Лазар във вечността. Ти взел ли си това решение? Ако не си го взел, искам да ти кажа, че появяването пред съда може да стане много спонтанно. Не отлагай това решение. Искам да завърша с една история, която тези, които ме познават по-дълго време, са я чували. Вече се извинявам. Но тя говори за спешността на това, което правим. През 2008 година аз започнах работа в един от първите молове в България, в първия във Варна. И това беше една нов занаят, така да се каже. Нов бизнес, много непознат. И това, което се прави е, че беше много сложно. Обикновено една фирма построява мола, така да се каже, и го продава на друга, която да го управлява. Защото то се искат много умения, много специфични умения да строиш и съвсем други да го управляваш. Тоест не може ти едновременно да си строител и да управляваш такъв търговски център. Това, което правят е, че има човек, който има капацитета, органи фирми, които могат да го построят и след това го продават за голяма печалба на други, които знаят какво да правят. И аз започнах работа в тая фирма, която го строеше. И те имаха уговорка с шотландски инвеститор, който да закупи търговския център. Ма да построиш търговски център, това са много декари разгъната застроена площ, с много наематели, с много преговори, това е много трудно. И отнема време.
отсрочки, преговори, трудности. И когато работих при тях, ги виждах всички тези трудности. Собственика на фирмата беше един от най-богатите хора във Варна. Къщата му беше на входа на морската градина. Човек с авторитет, с много силен респект, много авторитарен лидер, който постоянно ни ръчкаше да работим. Защото той чакаше да получи голямата пара, както казваше. Да продаде мола и да вземе милионите. И оперативките ни започваха в 6 часа вечерта. И като ти приключи оперативката, не си тръгваш. Ами, продължаваш да работиш, защото са ти раздадени задачи. Ако закъснеш за оперативката, пък си уволнен. И този бизнесмен правеше всичко възможно това да се случи. И то се случи. В началото на септември месец 2008 година подписите бяха сложени, документацията беше предадена, шампанското гърмеше, милионите бяха прехвърлени. Само няколко дена след това, след тази сделка, на 15 септември 2008 година фалира един от най-големите инвестиционни банки Lehman Brothers, от която започна световната финансова криза от 2008 година. Никой повече не инвестираше. Никой повече не особено в България, така, нали, несигурна страна, като България, не искаше да налива милиони, не искаше да инвестира. Тези сделки, които бяха в прогрес в момента и не бяха завършени, те никога не бяха финализирани повече. Но сделката за мола беше финализирана на време. Защото хората осъзнаваха спешността на това, което се случва. И ние в нашето ежедневие трябва да живеем с осъзнаването на спешността. Едно, ако не сме спасени, никога не знаеш кога ще настъпи световната финансова криза отново. Тоест, кога този свят ще свърши за теб. Така че има спешност в това нещо. Ние не знаем какво се случва в телата ни, ние не знаем какво се случва в атмосферните условия, ние не знаем нищо. Това, което знаем, е минимално. Ние много често виждаме само точката. Но нека да погледнем към линията и да вземем решение. Първо, да се спасим. А след това, така да използваме времето си и всичко това, което Бог ни дава, за да печелим други хора за вечността и един ден да ги прегърнем и да се радваме заедно. Нека да се помолим. Всемогъщи Господи, идваме при Тебе и Те молим наистина да ни отрезвиш, Господи. Този свят ни разсеява с много неща. И аз Те моля наистина да имаме правилната перспектива, така че да осъзнаваме спешността на мисията, която е пред нас. Спешността, че ние имаме мисия да спасяваме хора, защото никой не знае какво го чака утрешния ден. Нека да живеем с любов, така че да бъдем щедри, да помагаме на хората и да може те да видят Твоята любов. Но също така, Господи, аз се моля, ако някой тук все още се колебае и не е взел решение къде ще прекара вечността, от коя страна, моля те, Господи, да дадеш спешност на решението. Подтиквай, ръчкай хората, Господи, и нека да вземем правилната перспектива. Благослови всеки един от нас. В името на Исус Христос се помолих. Амин.